самото начало, когато започнахме с ясната нагласа в школата, че ние искаме да създадем една зона, една територия свободна за творчество. Една платформа, където авторът може да изрази своята лична свобода, да се отнесе към своето вътрешно състояние и да направи достояние на всички. Тоест, чрез визуалната комуникация, чрез това, което ние създаваме като визуални форми, да можем да разкажем нашата лична история, нашите лични впечатления. И всеки един от авторите, които са тук тази вечер, ще представя една своя собствена мечта. Вие днес имате възможност да се докоснете до неговата мечта, до света на мечтите. Именно тази мечта, идвайки от полето на идеята и смъквайки, така да наречем, на физическо ниво, тя е облечена в някаква конкретна визуална форма. Тази визуална форма, чрез която вие може да я възприемете. Характерното и за концептуалното изкуство, че ние не работим както в фотографията само с образа. Ние тук работим и с съдържание. Ние работим с текста. Затова, когато гледате всички тези творби, вие се спрете, останете няколко минути абсолютно спокойни, прочетете съдържанието, концепцията на автора, прочетете наименованието на творбата, вижте това, което е написано като съдържание, какво поражда във вас, когато гледате неговия визуален образ. Потърсете дълбоко вътре във вас самите това преживяване, което ще ви изведе до полето на автора, до неговия поглед. Затова концептуалното изкуство, привидно, ние го наричаме, то стои изчистено, то стои в полето на самата идея. То стои без никакви допълнително привнесени неща. Нямаме нужда от разказ, нямаме нужда от истории. Ние директно възприемаме самата идея, възприемаме я вътре в нас самите. И сега, по отношение на какво искат да кажат авторите, не е задължително те да ви разкажат цялата своя мечта, цялата своя история, но мисля, че те ще ви дадат едни просто отправни точки, когато вие заставате пред тяхните творби, когато ги гледате, да можете дълбоко вътре в себе си да откриете вашето собствено зрънце, защото то ще бъде само ваше. Това, което вие откриете вътре във вас, никой друг не може да ви го даде. То ще бъде вашето съкровище.